След повече от 2 столетия велосипедите все още остават предпочитано от много хора превозно средство. Екологично, здравословно и ефикасно. В същото време велосипедистите са едни от най-уязвимите участници в движението. През 2021 година в България са настъпили 273 происшествия с велосипедисти. В почти половината от тях грешката е допусната от колоездача, а 14 от общият брой с трагичен завършек. Кои са едни от най-неглижираните аспекти в велопредвижването, ще разгледаме в следващите минути. Уязвимостта на водачите на двуколесните превозни средства е следствие от няколко фактора. Физическото затруднение при запазване на стабилно състояние поради наличието на само 2 контактни точки с пътя, откритостта и липсата на защита на водача и малкият им размер спрямо други превозни средства, което ги прави трудно забележими. И ако първите 2 фактора трудно могат да бъдат променени, то за третия има лесно решение. Велосипеда задължително трябва да има фар отпред и светлоотразителни елементи от страни на колелата и отзад, като за задната част още по-ефективно е, ако има червена светлина. Дрехите с светлоотразителни елементи са задължителни само извън населените места в тъмната част на денонощието, но носенето им дори през деня увеличава значително възможността колоездача да бъде лесно забелязан. Най-безопасно е придвижването по велоинфраструктурата и където има изградена такава, колоездачите задължително трябва да я използват. И все пак, на нея също има правила, с които да се съобразяват всички, както и рискове, които не трябва да бъдат пренебрегвани. Велоалеите могат да бъдат еднопосочни и двупосочни, като на вторите движението се извършва в дясната лента. Маркировката и светофарите по тях следва да бъдат спазвани и да се сигнализира при смяна на посоката. Ако велоалеята пресича пешеходна пътека тип зебра, водачите трябва да следят за пресичащи пешеходци, особено на места с малка видимост и ако има такива да им дадат предимство. Често обаче ходещите пеша грешно приемат велоалеите за пешеходно пространство и особено по-разсеяните могат да бъдат предпоставка за инцидент. Колоездачите обаче също трябва да са запознати с това къде трябва да се придвижват. Тротоарите и пешеходните пътеки не са места за управление на превозни средства и когато е наложително да се мине по тях, следва водача да го направи бутайки колелото. Особено опасно е преминаването на пешеходни пътеки, управлявайки велосипед. За разлика от пешеходците, велосипедистите нямат възможност при неочаквана ситуация бързо да се върнат назад. Изключение в правилото за придвижване по пешеходна пътека се допуска само за деца до 12 годишна възраст, но те трябва да бъдат с придружител, който да следи за безопасното преминаване. Когато не е налична велоинфраструктура, колоездачите следва да се придвижват по пътното платно, възможно най-вдясно и като водачи на превозно средство да се съобразяват с маркировка, пътни знаци и светофари. По улици и булеварди, където ограничението на скоростта е над 50 км в час, не се допуска движение на велосипеди. Преминаването през кръстовища следва да става от най-дясната част на най-дясната зададена посока лента. За целта трябва да се следи за указателните знаци за предварително престрояване. В случая, ако колоездачът ще завива наляво при кръстовището, той трябва да се позиционира в дясната част на дясната лента за ляв завой. Преди престрояването се уверява, че няма бързо движещи се автомобили, които да засече, сигнализира и плавно се престроява. А когато прави завоя в кръстовището, избира такава траектория, че да продължи възможно най-вдясно на платното за движение. По този начин не пресича траекториите на другите завиващи автомобили и рискът от инцидент е минимален. Когато се налага движение в кръгово кръстовище, правилата са аналогични. Велосипедистът следва да се придвижва възможно най-вдясно по посока на движението, като не е задължително преди пресичане на изход да сигнализира за намерението си, но е значително по-безопасно. Придвижването с велосипед по платното за движение трябва да става без излишно криволичене и произволна смяна на ленти, като така се намалява риска от съприкосновение с други превозни средства. Умението за управление на велосипед и познанията за реда на движение е добре да се предават от ранна детска възраст, защото те са тези, които очакваме във всичко да бъдат по-добри от нас. А на пътя животът е с предимство. В видеото ще ви покажем най-големите опасности за пешеходците като участници в движението, какви са техните права и задължения и как могат да се предпазят от инцидент. Пешеходците са най-уязвимите участници в движението. Човешкото тяло се наранява твърде лесно и затова трябва личната отговорност към себе си да е основна грижа. В съвремието придвижващите се пеша са с приоритет пред автомобилите, но тъй като са най-незащитени, в Закона за движение по пътищата ясно са разписани правилата къде и как трябва да се придвижват те. Пешеходците трябва да използват за придвижване тротоарите, а ако няма такива – банкетите.
Когато пресичат платното за движение, това да става само на местата, които са разрешени. Произволното пресичане на пътища и булеварди с голяма интензивност и където превозни средства се движат с висока скорост, не случайно е забранено, защото по този начин се създава риск от тежък инцидент не само с пешеходец, но и с голям брой други участници в движението. Най-безопасните за пресичане места са подлезите и надлезите. Важно е да се знае, че на пешеходните пътеки тип зебра пешеходците нямат абсолютно предимство и не трябва да забравят, че са най-уязвимите. Затова преди пресичане трябва да са се уверили, че е безопасно. Това означава да направят правилна преценка дали идващите автомобили имат възможност да спрат преди пешеходната пътека. За целта трябва да се вземат предвид скоростта на автомобила, разстоянието до него и да се установи двустранен зрителен контакт с водача. Последното е изключително важно, защото ако го няма, вероятността пешеходецът да не е бил забелязан и превозното средство да не даде предимство е много голяма. Зрителният контакт с водача е от основно значение и когато имаме повече от една лента в посока на движение. Ако автомобил е спрял в по-близката до пешеходеца лента, давайки му път, то последният трябва да е внимателен и да очаква, че в другата лента може да има опасно движещо се превозно средство. На кръстовища, където няма маркирана пешеходна пътека, пешеходците могат да пресекат вмислените продължения на тротоарите и банкетите върху платното, като в тези случаи те трябва да изчакат преминаването на всички превозни средства. Често срещана грешка, която правят някои пешеходци, е в своята забързаност да пресичат пред спрял автобус или тролейна спирка. Поради големия размер на превозното средство, нито те могат да видят на време дали има идващи автомобили, нито водачите могат да видят тях и да предприемат навременни действия за предотвратяване на инцидент. Не е задължително обаче спрялото превозно средство да бъде широко и високо, за да попречи на видимостта. Именно поради тази причина на някои места има поставени ограничители преди пешеходни пътеки. Пресичането на местата, които са най-удобни, но не са регламентирани, в повечето случаи съкращава времето, но понякога и живота. Бързането може да изиграе лоша шега на пешеходеца и по още един начин. Ако изскочи внезапно пред автомобил на пешеходна пътека, той не дава възможност на водача да реагира адекватно. Затова е по-добре да спрете или забавите крачка, като през това време се уверите, че шофьорът е разбрал за вашите намерения. Друга честа грешка, която пешеходците трябва да избягват, е разсейването при пресичане. То може да е ментално, ръчно, зрително, слухово или комбинация от тях. А взирането в телефона и слушането на музика през слушалките обединяват няколко от видовете разсейване. Преди пресичане за пешеходеца е безопасно да спре използването на телефона и внимателно да се огледа. Има също така някои неписани правила, както и съвети, които могат да са от полза. Не е добре да стоите близо до ръба на тротоара, нито когато се движите по него, нито когато чакате да пресечете на пешеходна пътека. Значително по-безопасно е, когато ходите срещу посоката на движение. Така при непредвидени обстоятелства, възможността за реакция е не само на водача, но и ваша, за разлика от случая, когато сте с гръб към идващите автомобили. Преди пресичане е хубаво да се позиционирате така, че по възможност да има обект, който евентуално да ви предпази, ако идващо превозно средство се отклони към вас по една или друга причина. Това може да бъде, например, стълб от уличното осветление или светофарна уредба. Ако при пресичане се водите по действията на другите пешеходци, те могат да ви подведат. Вместо това е много по-добре да преценявате всяка ситуация сами за себе си и да взимате предвид сигнализацията, ако има такава. В тъмните часове на денонощието е силно препоръчително носенето на светли дрехи или такива със светоотразителни елементи. Наша морална отговорност е да даваме добър пример, особено на децата. Не трябва да си позволяваме компромис с правилата в тяхно присъствие. Така допринасяме за създаването на безопасна култура на поведение. Винаги се старайте да установите зрителен контакт с водачите. Така и невербалната комуникация между двете страни става значително по-лесна, което е един от ключовете за повече толерантност и постигане на разбирателство от двете страни, защото отговорността на пътя е споделена, а животът е с предимство. Използвайте каска за ваша безопасност. Движете се само на разрешените за това места. По велосипедната инфраструктура. Пътища с максимално разрешена скорост от 50 км в час, възможно най-вдясно. Винаги спирайте на червен светофар и знак стоп. Спазвайте посоката на движение. Пресичайте пешеходни пътеки като пешеходец. Когато използвате споделени тротинетки, паркирайте на обозначените места. Винаги спазвайте закона за движение по пътищата. Бъдете толерантни.